Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. За София отговаря Иван Таков, общински съветник от БСП Лява България. Беновска пита. И влиза един млад мъж от новото попълнение на общинските съветници. Заповядайте. Благодаря. На БСП Лява България, Иван Таков. Какво ви прави непрекъснато Йорданка Фандъкова, че сега нападате? От кого не сте доволни, БСП? Няма ли нещо, което да може да събере в един допирен ъгъл интересите на националните интереси на БСП и на ГЕРБ за София? По-скоро въпросът не е в това, което на нас ни прави, и това не е толкова съществено. По-важно е какво не прави за града, на което ние държиме да бъде направено. Зададох нарочно така въпроса да ви попитам, дали не се обличате и вие общинските съветници по ентусиазма на БСП сега. Дайте на всяка цена вод на недоверие. Дали ще успеем, няма значение. Тук не става въпрос за ентусиазъм. Аз приемам много сериозно общинския съвет и работата там. И винаги, когато е имало нещо разумно, пък макар предложено и от кмета Фандъкова и от общинските съветници на ГЕРБ, ние сме го подкрепили. Разбира се... Добре, за какво ли ви хареса все в бюджета? А на вас какво ви хареса в бюджета? Това е същия бюджет, който гледаме през последните 10 години. Аз не съм бюджетар, спокойно... но аз като столичанин виждам, че знам, че дайте много да неща кусат, ама сега не ме изпитайте вие мене. Винаги така се излиза с едни гръмки числа. Наистина размера му е внушителен на този бюджет. Над 1,5 милиарда е тази година. Рекорден бюджет, но какво от това? Ето, давам ви за пример. Миналата година отново излезоха с инвестиционна програма от 480 милиона. Пак гръмки слова, колко неща ще се направят. Знаете ли колко е изпълнено от тази програма? 56%. Това значи, че 210 милиона са останали неизразходвани. Тези пари... Това така ли е? Това е така. Това е записано в бюджет. А защо са останали неизразходвани? Защото не са могли да реализират проектите и намеренията, които са имали. Защо? Много добър въпрос. Всеки път, като задам този въпрос, защото обикновено изпълнението на инвестиционната програма... Не може да има чисто юридически причини, някой обжалва. Извинявайте, нещо. Обаче... Питам да, така защо? Е, но всеки път се казва, имаме... Не подозирайте, че адвокат съм. Спокойно. Не става въпрос за това, да. Но всеки път те казват, имаме обективни причини. Последните години винаги инвестиционната програма е била между 60 и 70% изпълнението, което означава между 30 и 40% неизпълнение. В момента е рекордно. 44% неизпълнение. 210 милиона са останали неизразходвани. Добре, обаче, ако позволите да цитирам вашия лидер на председател на групата на общински съветници на БСП Лява България и председател на Софийския БСП Калоян Парго, вчера той тук в канал 3 каза буквално следното изречение. Опозицията трябва да бъде конструктивна и да прави предложения за решаване на различни проблеми в държавата. Аз мисля, че това можем да го отнесем и към опозицията в Общинския съвет. Какви конструктивни предложения правите вие в такъв случай, за да не се получават, да не оставят неизразходвани планирани средства в бюджет? Благодаря ви за въпроса. Очаквах го и затова искам да ви кажа, че освен, че този бюджет е като предходните и, както се казва, аз съвсем спокойно мога да си използвам аргументацията от предишни години, защото почти няма никаква разлика в философията на този бюджет, но освен всичко останало, тази годишния бюджет е заченат и в лъжа. То много сериозно. Защото в началото на 2017 година управляващото мнозинство начало с кмета поеха ангажимент този път бюджета по друг начин да се изготви и общинските съветници не да остават чисто и просто функция и продължение на администрацията и едни машинки за гласуване, а да участват активно. Какво значи по друг начин? Извинете, защото и БСП пак, много се извинявам, че отивам пак в БСП Централното и те би искаха да правят альтернативен бюджет на държавния бюджет, но не разбрах какво направи. Ние винаги внасяме доклад към бюджета с наши конкретни предложения, включително и този път сме го направили. Но ви казвам защо е заченат в лъжа. Защото те поеха ангажимент
че ще се сформира работна група, която се направи и аз участвах в нея, с нови правила за изготвяне на бюджета, като бюджета трябваше политиките и приоритетите да се гледат в постоянните комисии на Общинския съвет, включително инвестиционната програма. Разбира се, че не стана. И още веднъж, да, не стана, затова ви казвам. Ние бяхме подведени и излъгани. И тук мисля, че и така общинските съветници от ГЕРБ би трябвало да изразят тяхното недоволство, защото имаше и техни представители в тази работна група. Добре, извинявайте много, чета тук една новина, която ми харесва от вчера, че над 41 милиона лева ще бъдат вложени в ремонт на знакови градски пространства в София. И се визира така наречената Зелена София, Цар Освободител, граф Игнатиев и така нататък, които са по програмата Приоритетно устойчиво интегрирано градско развитие. Това не е ли обсъждано? Това обсъждат. Това да. Са външни пари. Това са външни пари, европейски пари. Да. Ще има европейски пари освен за това и 300 милиона за метрото, включително да. И за трамвая по Борис. Да. Това са хубави проекти. Добре, че ги има европейските пари, наистина, за да могат да се осъществят. И ние ги подкрепяме. Но там нататъка, пак ви казвам, инвестиционната програма, много държахме наистина общинските съветници да имат думата за нея, защото обикновено се получава такова голямо неизпълнение. Затова ние сме предложили и наш списък с обекти за инвестиционната програма, които смятаме, че са важни за София и които смятаме, че трябва да бъдат изпълнени. Хубаво сте ги приложили, обаче добре вие казвате, че това се повтаря. Аз в интерес на истината благодаря ви за тази информация. При следващото гостуване на госпожа Фандъкова ще издам тази въпроси, но що си мълчит? Как ще си мълчим? Това не прозвучава силно в публичното пространство, че вие сте неудовлетворени от това, че като членове на Столичния общински съвет не се обсъждат приоритети на бюджет. Смятам, че винаги много ясно сме го казвали това нещо и аз не спирам това нещо да го повтарям от през последните няколко месеца, независимо къде имам телевизионни или друг вид участия медийни, защото за мен това беше наистина нарушаване на доверието. Много сериозно между нас. Поех ангажимент, който не изпълних. И в началото ме питахте, защо не може да се получи коалиция между БСП и ГЕРБ? Не коалиция. Не питах за коалиция. Питам да намерите в името на националните интереси допирна точка, която да ви свържи устойчиво, градивно. Вижте какво. Ако гледаме на национално ниво, сме толкова противоположни като философии, като мислене, че няма накъде повече. Чисто емоционално ще го кажа тук. С един проект, който се опитаха, един закон от Методи Андреев миналата година за обявяване на комунистическите символи и знаци и за тяхното премахване и така нататък. Тогава това беше първата общо взето така стъпка, нали, по времето и на Миков имаше така гласове, които казваха, трябва БСП да влезе в коалиция с ГЕРБ. Аз затова поздравявам и Миков и Нинова, че те удържаха на този натиск и това не се случи. И сега другото нещо. Видяхте ли програмата за учебниците по история за 10-ти клас? Вътре какво нещо е сътворено? Как се представя периода от освобождението да, до... Ще ви помоля едно изречение в заключение и ще ви се извиня, че ви ощетих малко с времето, защото имах... Ще ви поканя пак, нали ще дойдете. Разбира се. Даже в най-скоро време, може би следващото предаване си довършим разговора, но с едно изречение обобщете. Ефективно ли е да има вот на недоверие в парламента при тази така неяснота на темата. Кратичко. Съвсем кратичко. Вота на недоверие може би основния инструмент за опозицията в парламента. Не питам ви в конкретния случай. Не ми теоретизирайте. Добре, няма да ви теоретизирам. Съвсем конкретно, според мен е необходим този вот на недоверие, защото не може да се използва европредседателството като някаква свещена крава и целият живот в държавата да замре и нищо да не се случва и всички да се усмихваме и да правим мили очи за пред европейските чиновници. Така няма да използваме и за да тихо в общината. Инициатива каква ще правим с вас, че миналия път не се уточнихме? Ще направим една инициатива, ви предлагам, за басейна на 300 училище. На Стамбулийски. Ще ми го обясните. Ще ви го обясна. Благодаря ви още веднъж. И ви чакам следващият предаване. Благодаря ви още веднъж.
Разговаряхме с Иван Таков, общински съветник от СОС. Ще си довършим разговора и другата седмица. Това беше днешното издание по канал 3 Радио К2 на Беновска пита. До следващата неделя. Повторението гледайте в 22:30 часа, както винаги. Беновска пита.